Адидас и огромен мръсен черен. Да, здравейте, аз съм The Darkness и днес играем в GTA Electric, нещо такова, в което тук... Това е обикновен човек, нали? Обикновен човек, но ако се обърна отзаде, ще видя обикновен човек. Ако се обърна отляво, ще видя обикновени туфлеци, но ако се обърна надясно, на другото ляво, ще видя Спайдермен, който иска да ме наби. Айде, щом ще се бием, айде. Аз ще набия, дами и господа, ще набия Спайдермен. Аз ще набия Спайдермен. Аз ще набия Спайдермен. Аз ще набия. Има една готина песен, която открих преди малко, че в колите има някаква песен с мама Сим Салами. Сега. Има и трикчета и сега ще ви покажа няколко. Хади бе, ми се обясня. Хади бе. И разгели. Кой ти бе? Нинджа ли стана бе? Нинджа! Му бе. Тихо бе. Какво ще прави този? Да, уникално. Пикай, като има гащи. Уникално. И се вижда даже. Това са прозрачни гащи, дами и господа. Какво правите, бе? Аз съм добър човек. Аре. Пингвин ме преследва! Пингвин ме преследва! Болницата. Сериозно. Да таит. През две. Ето, тук няма музика, бе. Сега то ще ми се търкаля половин час. Да, уникално. Продължавай. Ще отидем в Испания, дайте. И че е готино. Айде. И когато ударите хедшот с пистолет, ще чуя някакво хедшот. Сега търсим песента. Ако не я чувате, както ви казах, заглавието е Мама Сим Салами на турски език. Така че дано да я чувате, ако не знам за... Ето я. Мама Сим Салами. Пазарила. Свърши ли бе? Тази песен много готина, много ме радва. Радио Хикс. Почти свършихме клипа и ще ви покажа горе-долу и без капак имаме картинки. Супер. Да. Благодаря, че гледахте. Аз бях The Darkness и като за последен път ще ви покажа последен трик. След като спрем да се търкалям като малумни. Върху колата идеално. Обърках, не трябваше ти копче. Какъв е този квадратен, бе? И дами и господа, това беше за този епизод. Аз бях с Мамбеги и при мен беше